Уважаеми клиенти и партньори, скъпи приятели, това сме ние, познавате ни добре, Хидростат, вашият утвърден доставчик за ВиК части и системи. Навършваме 10 години. В навечерието на нашия юбилей ви каним на пътешествие с нас в един от най-безгрижните моменти – детството. А спомняте ли си първото ви качване на детска железница? А първият футболен матч пред блока? А първата ви работа? От позицията на пораснали деца, ние избрахме да сме социално отговорни. Ние искаме да сътворим по-приказен свят за нашите деца. Ние се борим, за да може децата ни да израснат горди и достойни личности. Във връзка с нашия празник, ние в Хидростат решихме да проведем кампания, в която процент от нашия оборот, изработен в рамките на един месец, ще бъде безвъзмездно дарен за 2 социални каузи, посветени на децата на България. Кауза номер 1 е свързана с реновирането на тунела на детската железница в град Пловдив, който има нужда от изрисуване и освежаване. Представете си, че вместо да минават по тонов сит бетон, децата ни се гмуркат в дълбините на шарения подводен свят. Но освен да мечтаят, децата трябва да могат и да се обучават на всички онези социални и професионални умения, които да им помагат да преследват и реализират мечтите си. Затова ние в Хидростат избрахме да подкрепим социалната чайна във Варна, където деца от 15 до 18 години от проблемна семейна среда могат да получат първата си работа и да придобият умения, които да помогнат за тяхната интеграция и пълноценен живот. Искате и вие да бъдете част от нашата кампания? Всеки направи заявка от 15 февруари до 15 марта ще се присъедини към нашата група от добротворци. За да научите повече за нашата кампания и да проследите нейното изпълнение, заповядайте на сайта hydrostat.com или станете наш приятел във Facebook. Нека заедно подкрепим бъдещето на България!